Здравейте на всички, аз съм Dark Steam Pro с мене. Dark BG Pro И днес ще правим челендж номер 3. Него е номер 4, да. И той ги разпря така, стана мармалад. И Да започваме с зелените бомбонки. И ние също са, нали? Да. Дай да се чукнем. 1, 2, 3. Те са по-хубави от бимбурни. Давайте. Моето трева! Моето е лайм. Моето е трева! О май гад! И аз си тревата. Те обаче са по-хубави от бимбурни. Ама мога да го гъвча. Не, те са по-хубави. Ти тоже не изплаща за зъби. Да. Едно. Ам той казва го гъвча. С дълчето и сега. Ще го глътна. Гълтай го. Не мога. Едно. Добре, забързо. Тиша. Какъв си смешен. Ние води нямаме. Да. Се умъртам. Давай. 1, 2, 3. Чакай. Паста зъби. Бе, тъс паста зъби колко силна. Да. Ама аз съм свикнал. И аз съм толкова паста зъби, като малък направо. Съм свикнал, супер много. Не ги показвам, бе. Карай. Почвам да показвам бомбоните. И аз то ни забавихме всъщност. Да, чакай и на моята. Той може е тути-фути. Най-вече. 1, 2, 3. Ео! Тути-фути. Иди къде, защо ме съм газни? Кой са па намерзивши чурат? Не, има вкусна. На някакво... Хено, че на пръст има вкус. Че не знам на коза май. Не намерзивши лапи! Нямаш вода. Май гад. Ето може да ги повръща на пацули. Пацули? Повръща на ире. Хора, ужас. Как да го дъвча? Му микай. Да пак шовеш. Да но да повръщано. Ето ги хора. Не ги виждат. Иде май. Ко толкова. То издъвка ли го? Бахнал по огнята. За газно. Къде ти бе? Аз ще газно. Ние не можахме да измислим къде да ги... Отпаде подложа също. Не. О май гад. Това ужасно ти бе. Това ме е вкусно повръщано. Чак не съм го дъвкал. Направо не знам. Чакай бе. Има най-вече от скунксовото лако. Да, скунксовото лако. Ще ядем едно. Дай да ядем скунксовото. Не, дай да ядем. По-добре скунксовото. Добре, дайде. Кой толкова се яде скунксово лако. Добре. Шоколадов пудинг или... Не, шоколадов пудинг. Или скункс, или нещо друго. 1, 2, 3. Това има вкусно нещо, бомбони, сещаш ли са? Дето ги ядохме. Дед ги ядохме. Това те скунксово лако отвратително. Не, моето е добре. Моето е хубаво. Като ние скоро капчето, дето на втори епизод детяхме. Тя бомбоните даже останаха от тях. Моето е 3. Ма не ги ядем, не са ужасни. Да, останаха още, но... Забравихме да кажем за колко абоната е този челендж. Колко е с твоите абонати така? Или за 20, или за 25. Моите са за 15, няма значение колко дадете толкова. Да, не бързо. Няма претенции. Ние искаме просто да се забавим. Малко може не е тути-фути, бе, чакай бе. Ти избра нещо друго, бе. Да, пак тута-фута. Не бе, човек, той е тути-фрути или развалени чорапи. Вижте, ми ги взриви чорапи. Да, развалени чорапи. Чорапите са развалята. 1, 2, 3.
това има вкусна дъвка. Орбит. Да. Това е супер вкусното. Това е много bon. Знаха ни много гадни. Трябваше ни вода. Да. Остана по-гадно моето. Има вкусна хено на развалена къща. Просто, бе. Давай. Чакай, да еди, сме го показали. Ей го. Ти паста за зъби. Не, да идеш паста за зъби. Боровинка. Оле, това е адски вкусно, бе. Боровинка. Много вкусно. Много bon. Останаха ни последни. Малко ми стана гадно. От толкова много мормони в устата ми. Не ги беги. Две. Ето ги. Пак по Някакво конката или... Не е това. Давай. На 2, 3. Казах ти, че по-скоро кашета е полъщаното. Не, това е развалено ете. Мале, къде го помним? Бага и джоба. О май гад. Вълка, хора, чакайте ми малко. Чакайте 5 секунди. Чакайте за малко. О май гад. Бага джоба. Защо бага торджабе? Чао. Съседки! Опа, чакайте хора. Паднаха камерите. Малко ги опънта. О май гад, хора, изхвърлихме ги. Добре хора, това ще е от нас, защото... Още едно бомбонче. Добре, С кунг-фут. Не. Добре, айде вече да идем рандом. Затваря очите. Затваря очите и след това вземаш, след това аз вземам. Добре. Сега ти ги вземи, Вземи ги. Сега затварям очите ги. Давай. Да верим, какво ще се падне на Dark Team? Dark Team после падна Супол или срочната къща, па на него му се падна той чепотито или развалени. Развалени чорапи. Айде, Едно, че е последното. Отваря джоба, ще пълна съседката. О май гад! Той е Супол, хора, моти Супол. Той има още две, едни същи. Че са Лайма или Косената Трева. Хора, моля ви, аз ще го глътна. Аз го глътна за 15 водата. Но, 2, 3. Знаете, Косената Трева или Лайма. Това са накаш. Тя е. Дъвчи. Как се смешен. 1, 2, 3. Лайм. Дали поне на съседката. Чакайте. О май гад, какво е това гадно? Чакай, той има още с кунсулото едно или шоколадовия пудинг. Ела. Чакай си пълната съседка. Хора, направо ще оставя джама да е отворен. Ужасно. Добре, последния бомбон. Твоето любимото. 1, 2, 3. Кучешка храна! Да. Аз забравя, че те по-светните бяха кучешката. Чао. Няма куче. Ама това наистина кучешка храна! Ох. Чакай бе, камерата ми, извинете. Добре. Добре хора, това ще е за този трети челендж, не четвърти челендж. Не забравяйте да се абонирате, да харесате клипа и да споделите с приятели и да коментирате. Да. И това беше от нас и до скоро.